Гледате Авиошоу, едно специално издание, в което ще ви покажем по-голямата част от лексите на капитан Янко Георгиев, пилот с десетки години опит и стаж в гражданската авиация на най-различни типове самолети, който наистина разпалва интереса на децата към летенето. И аз вече се чувствам в четвърти клас, време по което вече знаех доста всъщност за самолетите, а някои като този Як-40 тук ги познавах отдалече, не само по вид, а и по звук. Останете с нас. Здравейте, бъдещи колеги. Здравейте, бъдещи авиатори и авиационни специалисти. Как е настроението? Добре. Добър ден на вашите, на уважаемите преподаватели с вас и добър ден на всички гости на нашето училище за авиация. Днес, всъщност, преди това, можем заедно да изкажем нашите благодарности на госпожа Ася Ганова и нейния екип за безкрайната, за тази инициатива за създаване на това училище за авиация. Без този проект нямаше да бъдете тук, в този музей, на малък музей на авиацията и съответно тези вълнания, които в момента са ви обхванали, нямаше да бъдат факт. Така че тази инициатива препоръчвам и на други колеги в други сектори да има такива срещи с вас, учениците, бъдещите, както казах, и пилоти, инженери, и доктори, и архитекти, и така нататък. Това са първите докосвания до управлена професия. А сега искам да кажа, че днес е много-много специален ден за мен. Заставайки пред вас, усещам вашето вълнение и се връщам далеч в моето детство. Знам какви са точно трепетите ви, виждам замечтаните ви погледи и съответно това, което искам да ви кажа, че трябва да мечтаете. Мечтите са прогреса на човечеството. Ако ние не мечтаехме, нямаше да се развиваме. И то ви препоръчвам да си поставяте смели мечти, големи мечти, да мечтаете мащабно. Да мечтаете за да имате такива мечти, които да ви отведат в други светове, които все още не познавате. И като пример ще ви кажа, че ако братя Райт през 1903 година, те извършват първия полет с конструиран от човека самолет, това са преди колко години? 115 години. Ако те нямаха такава смела мечта, може би авиацията нямаше да се развие до този момент и да достигне тези измерения, които дори и аз в тази сфера ми е трудно да приема. Така че това, което ви провокирам, е да мечтаете и да преследвате мечтите си. Само най-силните, най-решителните, най-упоритите, те постигат мечтите си. И продължавайте да мислите. Да мечтаете. Аз знам, че не всички от вас ще искат да станат пилоти, или авиоинженери, или авиационни специалисти, но днес ще се опитам да разкажа на тези, които вече гледат високо в небето, и желаят или се колебаят да тръгнат по този път. Като бях като вас, аз съм роден в един отдалечен град от София, Тополовград се казва. Тази ми мечта беше толкова голяма за мене, че чак се страхувах да си мечтая за това да стана пилот. Беше много далечна мечта. И беше много дълъг и труден път. По това време беше само един начин да станеш пилот. Да минеш през военното училище, Долна метрополия, в което се обучаваха военни пилоти предимно и малка част пилоти за гражданската авиация. Но за да стигне човек до там, трябваше много труд.
Но една мечта е способна да даде приоритет на неща, които не са били обичайни в вашето ежедневие или в... не сте били така целеустремени. Аз бях добър ученик, но в момента, в който избрах да стана пилот, станах още по-добър ученик. Знаеш, че трябва да бъда един от най-добрите, за да мога да продължа по този път. И най-само учението, изненадох родителите си с ранните ми ставания в 5 часа, учих до 6, след което отивах в плувния басейн, плувах до 7 и в 7:30 отивах на училище. След училище, пак учене, пак тренировки, съответно имах, малко съм по-пораснал, по-висок и съответно имах някакви гръбначни изкривявания. Те ми казаха докторите, ако наистина решите да станете пилот, това ще ви бъде прачка. Толкова ми беше силна мечтата, че дори това успях да оправя. Спях на земята, на специално постоянно дюшече, да го кажем, за да няма изкривяване от меките до направени дюшеци, такива хубави легла. И когато влизаше брат ми, така, имаше закачка с мене. Но това беше пак в резултат на силната ми мечта. След което, всъщност мога да препоръчам нещо на преподавателите ви. Още от първи клас, моята преподавателка, на края на учебната година, ни помоли всеки на едно листче да напише желанието си, какъв иска да стане. И след което всички тези листчета ги събираше в един плик и го запечаташе. И така, много години, всяка една година при завършване, ние пишехме кой какъв иска да стане. Тя беше казала, след като ви приемат, ще отворим пликовете и ще видим кой е следвал мечтата си. В самото начало, както ви казах, тази професия беше толкова далеч от мене, че не смаях да си я пожелая. И по-земно за мене, т.е. по-близко до мене беше да стана моряк. И винаги пишех и то лайк, какъв да е моряк, капитан на кораба. И така записах в тази листчета. Но по-късно разбрах, че тази мечта може да ме доведе, да ме отведе и в тази ми професия. Съответно обаче смених листчето с капитан на самолета. Това са две сходни професии. Ние сме наистина моряците и пилотите. Имаме много общи неща в професиите си, така че не съм се отклонил много от тази мечта. Но това исках да ви кажа. След като отвори тази моя любима преподавателка, много малко от нас бяха слагали мечтата си. И затова ви казах, само най-силните, най-решителните, най-упорите, те постигат мечтите си. Пожелавам ви го. И вие, ако сега сте си избрали нещо и пораствайки решите нещо друго повече, че искате да правите, можете да смените мечтата си. Но не трябва бързо да се отказвате от каквото и да е. Трябва да положите максималните усилия. Те ще ви доведат до следващото стъпало. И така, да се върна сега към моето развитие. Казах ви, упоритостта ми ме заваде в долна метрополия. Тогава за гражданска авиация се приемаха много малко пилоти. От цяла България само 10 човека. И в момента, в който видях, че аз съм в един... Моето име е в списъка на тази 10 човека, тази отговорност ме застави още повече да продължавам упорито напред. Няма да ви разказвам за всичките предмети, които сме учили. Това, че за да успееш, трябва наистина да бъдеш отличен ученик. И това нещо е много важно за бъдеще. Тази подготовка в училище, тя ще ви даде възможността не само да гледате на света с други очи, но ще ви подготви за моменти, в които вие трябва да вземете решение в определени такива сублимни моменти. И ако вие нямате натрупани тези знания, които сега вашите преподаватели държат на тях, ще ви бъде трудно. Така че сега, от сега нататък трябва вие наистина да се подготвяте за живота, който ви предстои. Скучно ли ви стана вече или започна да ви разказвам за
самолетите. Добре. Добре. Има ли от вас сега, които са помечтали или са решили да станат пилоти? Ето, виждам вече няколко ръце. А и за момиченцата отзад, които дигнаха ръце, да знаете, че в нашата авиокомпания имаме пилоти жени и се справят толкова добре, колкото и мъжете. Така че тази професия вече е достъпна и до вас. В училището за авиация съм ви приготвил една изненада. След като приключа тук с скучната част, ще отидаме в друг малък музей с експонати на самолети. Вие ще ми кажете дали ги разпознавате и съответно ще ви изпитвам или пък просто ще изучим елементите, основните на всеки един самолет. Като примерно вертикални стабилизатори, елерони, с които се управлява самолета, двигатели и така нататък. Но това ще бъде малко по-късно. Това е първият самолет, на който започнах да лета в авиокомпания Балкан. Не сте били и Родания, когато имаше такава компания. Тя беше империя. Огромна компания, като сега, какво да кажеш? Като Луфтханза, примерно. Ние бяхме втората по големина компания в страните членки на СИФ. Източните държави. След тази на Аерофлот. Това е руски самолет, на който аз съм започнал и тези момчета, които така, вече имат желание да станат пилоти, какви двигатели има този самолет, знаете ли? Реактивни ли са, битлови ли са, турбовитлови ли са, някой знае ли? Или са толкова стари тези самолети, че въобще не сте ги виждали дори в интернет? Не сте ги чували. Добре. С тези самолети летяхме предимно от София до морето, до Бургас и Варна. Този самолет е с турбовитлови двигатели и вози около 50 човека на кратки дестинации. С него сме летяли и до Белград, и до Будапеща, но дистанции, които са около най-по-дълги от 1500 км. Следващия самолет, на който съм летял, този изглежда по-красив, нали? По-елегантен. Да. Ту-154. Това за времето си беше най-бързият самолет във въздух. С каква скорост предполагате, че се е движил? 2000 има само един самолет. Точно. Много близко до целта. 900-1000. Зависи коя скорост. Това си много скорост. Но този самолет, който е с 2000 км в час, е Конкорд. Конкорд някой чува ли? Най-бързият граждански самолет, който се движи с 2500 км в час. Той вече, за съжаление, не лети. Страхотно, страхотно. Имаше и руски аналог на него, толкова бърз самолет, Ту-144. Но за голямо съжаление, тези самолети вече не летат. И аз също изпуснах момента да бъда пътник на такъв самолет и да изпитам... Не ви разбрах? Нещо, издавате въпрос. По всяко време може да ви издавате въпрос. Този самолет вози около 150 човека и на много по-големи дълги дестинации. С него сме ходили до Хараре. Някой знае ли Хараре? Къде се намира? Къде? В коя държава? Много добре. Значи някой семейство има, който е бил в авиацията. Може би. Окей. Добре. А този самолет някой разпознава ли го? Боинг. Но има много Боинги. Там пише Боинг 767. Това е трансконтинентален самолет, на който също съм летял. Значи най-напред летях на тези първите два, след което вече станах пилот на Boeing 767. С този самолет съм обиколил земното кълбо. През морете и океани, през континенти. Имахме директни полети
от София за Ню Йорк, за Торонто в Канада, до Йоханесбург на юг, на изток до Сингапур, Банкок. Може би Банкок някой от вас е ходил на с родителите си на почивка. Или не сте пътували толкова далече. С този самолет съм бил на остров Фиджи, който е най-дългия полет до Нова Зеландия. Уникален. Трансконтинентален самолет. Този самолет е сегашния ми. Харесва ли ви? Някой летял ли е с България? Сериозно. Харесва ли ти? Супер. Сега следа на този самолет. Той е по-малък от Boeing 767. Летим предимно в Европа. Возим, колко мислите, човеки събира този самолет? Близко е, малко по-малко. Значи те са различни конфигурации. Може би сте някъде там с правилния отговор, но максималните пътници, които могат да се качат на 320, това са 180 пътника. И съответно вече зависи от компанията, ако иска да осигури много комфортен полет на някои от пътниците, има бизнес салон. И тогава вече общото количество пътници, които могат да бъдат качани на борда, се намалява някъде към 160 става. Красив, елегантен самолет. После ми напомнете да си говорим за елегантно изпълнение на полет. Това е същия самолет, само че тук ракурс. Така, кокпит. Взели сме тази дума чудица, кабина на самолета, наричаме. Тази кабина на какъв самолет, мислите, бяха вече проектирани всичките? На кой? Правилен отговор. Какво те накара да мислиш, че е на А24? Значи там тези уреди, на времето им казахме водомари. Някой виждал ли водомари вкъщи? Нали така изглежда горе-долу? Да, така се шегуватме самолети с водомарите. Това е доста старо оборудване, конвенционално оборудване. И тук се изискваше много по-голяма мисловна дейност, от гледна точка, че всички тези нямаше компютри, но напрекъснато пилота трябваше да калкулира скорости, дистанции, скорост на снижение, вертикални скорости и страшно много уморяваше. След всеки един полет пилотите бяха, наистина, бяхме доста изтощени. Особено в определени ситуации, в които има сложни метеорологични условия, има буря, има навалена видимост. Но такива мечтатели като вас, те са видяли тези недостатъци на тези самолети и съответно са създали новите самолети с новите кабини. Виждате на 767. Харесват ли ви тези компютри? Приличат ли на вашите? Много по-модерни. Ами, ако не сте учили достатъчно, се обърквате. Но при нас тази униформа не съм я извадил от нафталина от гардероба. Пилот съм. И някой от вас, когато чуе капитан Георгиев поздравява пътниците на борда на 320 на България, може би съм аз. Имаме... Не ви разбрах. Може, може. Ако ти е харесал полета, значи съм бил аз. Не съвсем постоянно, защото имам и други ангажименти. Но тази кабина, виждате, изобщо оборудването е коренно различно. Това оборудване вече дава възможност за по-ефективен полет. Като казвам ефективен, имам предвид, това са основни закони, които и вие трябва да ги следвате за ефективност, за опазване на околната среда и на природата. Затова инженерите, които конструират новите самолети, я ви пожелавам на тези от вас, които ще изберат тази професия, наистина да се стремите да създавате такива самолети и такива машини, които да бъдат много ефективни, което означава да имат голяма производителност и също време да пазят околната ни среда. С много по-малко гориво да стигаме от точка А до точка Б, с
Съответно всички тези оборудвани кабини, те спомагат за този процес. И ще ви дам един пример, който е не е свързан с авиацията, но е свързан с ефективността. Защото предполагам, че вашите родители и вашите преподаватели се опитват да ви накарат да мислите по този начин, да постигате нещата с по-малко енергия. Това е основно правило. И който успее, ще върви напред. Това го повярвайте. И ще ви кажа нещо, което да може би ще ви остане на вас. Така, главите като пример, който да следвате. Моя баща на времето ми обясняваше за ефективност, не го разбирах. И когато си оставях лампите да светят в стаята или там радиаторите включени или някакви други такива консуматори на много енергия, той минаваше след мене и ги гасеше и аз някакичко такъв се дразних. И той ми обясняваше за ефективност, но не разбрах. Много по-късно в Канада някой бил ли? Така. Имах честа да живея в Канада за известно време. Там хората са много ориентирани към мисленето си за съхраняване на нашата планета, на природата ни и е подчинен целият живот в тази посока, което трябва да го направим и тук в България. И там видях пример. Бяхме на гости, когато се случи също нещо. Бащата изключи лампата, детето не го прави много добре. И той обясни. Окей. Знаеш ли тази енергия, която ще изкъби тази кружка, какво коства на природата? Не, нямам идея. Това е примерно едно отсечено дърво, което трябва да мине през топло централата, да се направи енергия, за да може тази кружка да свети безмислено. Ти искаш ли всеки ден да се сечеме по едно дърво? Ми не искам. Тогава пази природата. Това го казах просто като скоба, защото което ви казах за елегантния полет, това е по същия начин. Да направи професионалния пилот ефективен полет с най-малко енергия. Това е също нещо. Замърсяваме по-малко околната ни среда. Та. Бъдещите авиоконструктори се стремете към тази философия. Това са също определени навигационни и уреди. Това е пътнически салон. На какъв съм? Сигурно пак са го написали моите асистенти. Трябваше това да бъде част от тест. 767. Виждате какъв просторен салон пътнически. С монитрите, всеки може да гледа забавни за него интересни филми по време на полет. В YouTube, в някои авиокомпании, да. За нашата авиокомпания в момента работим по този проект и може би следващия път, като се качите на нашия самолет, да можете да гледате клипчета в YouTube, да имаме сателитна връзка. А сега вече горе в полета е разрешено да се ползват компютри, а в момента ние работим по този проект да имаме сателитна връзка и съответно вече като американските компании да има интернет на борда. Стандартния декор. Това ми хрумна тази идея, след като гледах твоята лекция и си казах, че никога не мога да направя такава лекция като тебе с презентации на модерен човек. И точно тук ми идете си казах. Аз па сега завиждам. Това е много добра идея. Просто тогава ми хрумна, връщайки се назад, като си ти говоря. Да, искам да ги питат, нали, дам да задават въпроси.
каква е разликата между този и този? Айде да видим сега. Че този има един голям двигател, ето тук е онзи, там няма. Точно така, това е основна разлика. Този е три мотора двигател, а този е чу. Защо по-големи е сега? Защото тези двигатели имат по-голяма тяга. Тягата на силата, с която мощността, как колите се измерват в конски сили, тук са в паунди. Нашия самолет, който е 320, има 22 000 паунда тяга на дизел. Това ви зададе този въпрос, значи много професионален, така че супер. Ако тези задкрилки ги нямаше или не бяха способни да увеличават тази кривина на крилото, самолетът ще кача с много голяма скорост. И тогава пистите, както вие чухте от презентацията на летище София, колко беше дълга пистата? Някой запомни ли? 3000... там някъде. 3600. Този самолет колко е дълъг? Мога да ви кажа 320. Той е дълъг 37 метра. Този е може би около 20. Този е по-малък самолет. Airbus е 34 метра, значи почти крилата от точка, най-крайната точка на крилото до другата най-крайна точка на крилото е почти толкова, колкото е дълъг. GDPR, какво да го правиш? Нямаме право да показваме децата и да им задаваме въпроси. А всъщност децата, детското любопитство и познанията, които те първа могат да градат, са бъдещето за цялото човечество. Ако ги слушате какви обсъждания и до какви изводи стигат, докато разглеждате един самолет, ще разберете, че всъщност най-хубавото нещо е да общувате с деца. Точно това се случва и тук в момента. Похвална е инициативата Училище за авиация, защото на живо могат да се докоснат до едни такива реликви, вече нелетящи, но в същото време изпълняващи абсолютно същите функции, каквито имат и новите съвременни самолети. Принципите са еднакви, те не се променят. Принципите на полета, принципите на аеродинамиката, начина по който успяваме въобще да полетим, си останал такъв вече 110-15 години. Инициативата продължава с началото на новата учебна година, т.е. някъде от средата на септември, а пък ние приемаме и вашите предложения за това как едно подобно училище да се превърне в нещо още по-интересно за всички вас и най-вече за нашите деца. Ако имаш някой в кабината и дръпне съответната ръчка, спокойно могат да се приемат. Ако има, обаче сега няма. Така, прав си. Сега няма съществен риск. Това е една котка, опашката и отрязат, за да ще се шегува. Това е микрофон. Това е микрофон и това го пази от вятъра. Готови! Не, чакайте! Не, децата отдел...